Ниско мина ли, бая? Имам си, че ако бях скочи, ще го стана. Със сигурно. Ти не видяли, че кръка му беше там на нивото на драките. Тук ако беше отскочил, не можеше да го хванеш. Виж колко готин се получава срещу слънце. Не, виж птичките как бягат пред колелото. Забеляваш ли кой як? Виж със слънце кой як се получава фонче. Бах, заребя.